Когато бях поканен да говоря пред вас, си дадох сметка, че това е много тежък изпит за мен, защото всички професионалисти от пазара на имоти в България са тук. Ще се постарая да посочени тенденции, които се наблюдават в България, следвайки тенденциите, които стават в Централна Европа, без да влизам в детайли, опитвайки се да намеря някакъв алгоритъм на действие, който с увереност ще случи в България, както и при другите страни. Тази криза е внос, тя не е произведена в България. Тя започна с пропадането на финансовите пазари, логично последва в най-активно свързаните с тях, което се случи при нас в миналата година. Пазарите в Централна Европа са определено стъписани. Това е ново за всичките страни. Винаги сме се развивали нагоре. Цените са се качвали и те сякаш никога нямаше да спрат да се качват. Печалбите, които се реализираха, всички елементи на инвестиционния процес бяха много добри. Имаше голям приръст на чуждестранни инвестиции. Той захранваше до голяма степен външно-търговския баланс на страната, позволяваше развитие на строителната индустрия, на фирмите за недвижими имоти, хотелската индустрия и така нататък. В започналата финансова криза, която минава в глобална, банките загубват голяма част от своята финансова адекватност. Те стават консервативни, достъпа до кредити се затруднява. Строителните индустрии, предприемачите, започват да преценяват много по-критично проект, по които работят или по които възнамеряват да работят в бъдеще време. Това води до забавяне на индустрията като цяло. Това води до корекция в цените на имотите, във всичките техни измерения, наем или продажни цени. Липсата на купувачи от своя страна притиска пазара и променя основния индикатор yield или норма на капитализация. Избрах няколко слайда, които са показват данните за трендовете в последните 2-3 години в различните сегменти в Централна Европа. В някои слайдовете те са комбинирани с данни за България. Така че това, което се случва, наистина е една повтаряне с закъснение на тенденциите на пазара на Централна и Източна Европа. За разлика от западноевропейските пазари, нашите страни са по-еластични, по-гъвкави, по-свикнали на кризи. По тая причина при нас все още не се усеща в тази степен, а вероятно ние ще имаме гъвкавостта по-рано да реагираме на това. Падат обемите на инвестициите, написано е на текста, но както падате, продължават да остават на средните 10 годишни нива, защото 2007 година за всеки един от нас е ясно, че беше един огромен пик на инвестициите навсякъде по света. Тогава се казваше, има повече пари, отколкото проекти, има повече пари, отколкото идеи. Този период може би свърши за сега. Това, което важи за обема на инвестициите, е пряко вързан с възможността на банките да финансират нашите начинания. И компаниите, които разчитаха на заемен капитал, в момента са в по-трудна ситуация, за разлика от тези, които имат наличен капитал. Променя се отношението заемен капитал кредит и самостоятелно, очевидно, това е така. Наличните средства ще бъдат основни за инвестициите в следващата година и това е факт, който важи за абсолютно всички сегменти на пазара на недвижими имоти, жилищни или индустриални или пък офисни. Разделянето на централноевропейския регион на подрегиони е модерно в Европа. Ние попадаме в така наречената Югоизточна Европа, заедно с Румъния, Сърбия и Хърватска. Източна Европа е Русия и Украина. Централна Европа е Чехия, Полша, Унгария. В нашата част има едно характерно забавяне на обема на инвестициите, което е по-малко за разлика от централноевропейските страни.
по-малко са интегрирани икономиките, много по-малко съвместни производства има с Западна Европа. Подобна е тенденцията и в България, то се вижда от слайдовете, като насочването в тези страни и в България е към регионалните центрове. Успехите са известни за всички в търговската област и в индустриалната област, които се сключиха проекти, които се реализираха в последните две години. През 2008 година ние имаме почти същи данни като за 2007, само 11% намаляване на инвестиционния обем в сравнение с предната година. По отношение на пазарните сегменти, това са данни за Централна Европа, но те не правят изключения за България. Водещи са офисните и търговските площи навсякъде. Те са по-устойчиви на кризи, с по-голяма инерция. В региона България още повече. Това ще бъде илюстрирано в друг слайд. Има неголям обем търговски площи, които са развити, така че можем да очакваме, че търговския сектор ще се радва на едно по-спокойно развитие, много по-малко засегнат от процесите на задържане. Увеличава се броя на националните инвеститори и миналата година инвестициите, направени от български компании, е нараснал с повече от 37%. Впрочем, същата тенденция важи за Румъния и за Сърбия, което значи, че икономиките започват едно постепенно нарастващо по обема си развитие, което сочи, че на пазара се създават по-голям продукт, което ни кара да мислиме, че вероятно във второто полугодие или в края на второто полугодие на тази година, в нашата страна, при наличието на добър сток, на все по-качествени продукти и наличие на спекулативни инвеститори или рискови инвеститори, както ги наричаме, ние може да очакваме едно събуждане на икономическите части на пазара. Българският пазар като че ли се радва на известни предимства спрямо на западноевропейските пазари. Кои са те? Търсенето на жилища продължава, да, с всичките проблеми, които могат да бъдат прочетени във всеки един вестник напоследък, но българските семейства купуват жилища. Ние сме шампиони по това. Всеки знае цифрата от 93%. В крайна сметка, българските фирми трябва да имат офиси, те трябва да се разширяват. Чуждите фирми, макар за да са отложили своите планове за експанзия на офисни площи, те продължават да развиват дейност в България. Търговските площи имат много добър резултат за 2008, има много започнати проекти за 2009 и за момента този сегмент от икономиката демонстрира голям ръст. В голяма степен това важи и за логистичния сектор, който следва естествено търговските площи. Създаването на бази в централната част на страната, има проекти, които вие знаете, са обявени в територията на София. Но кое ще бъде най-доброто, кое ще бъде търсенето, кое ще се продава добре, кое ще се дава под наем добре? Очевидно, в момент на завишено предлагане и намалено търсене, първокачествените продукти във всичките им измерения ще бъдат тези, които ще имат повече успех, което може да отвори една тема какъв е продукта, който българската строителна индустрия предоставя на българските граждани и на българските потребители.